Добре, знаеш какво? Да, Великденско ми е Колев. Агнешко има ли? има печено, Агнешко ланч, печено. Чуланч. да, Имаш предвид крака. крака, да. Бут с кост, Бут с кост. да, и салата от страна. Колко грама ще бъде този бут с тази кост? 300 грама ще е месо. Говорим готов вид, колко месо ще абсорбира маса. Ние не говорим за сурово, защото то ще остане 80 грама, ако е агнешкото. Трябва да се разберем за сделката, защото метнахте ме като турист. Колко месо точно ще е готов вид? Агнешкото по гергьовски ли ще е или по просто агнешко печено? Агнешко печено. Да. Агнешко печено с салат го сервираме, Да. стръкче направо е така хубав стрък, лук пресен. Песен Много. чесън. Да. Да. Въпросът е този лук на мен това работа ми върши, като аз не ям хляб. Аз така лук, без хляб не ръбам. Нищо не ръбам, брат, без лука. Без лука. Агнешко колко месо ще има точно? Като това говорихме. Може би към 200 грама месо ще сигурно. Ако от него 100 грама е мазно, това ще е 100 грама месо, аз ще стана пак прецакан и разтоварен. Ще има ли някакъв ориз? Аз те ям въглехидрат, където съм на те яйца. Ориз, братле, служи да има поне 200 грама готов вид, дроб сарма, каквото и да е, дроб щавропчета, агнешки гладучки, агнешки чревца. Дроп сарманство, Дроп сарман. без заливка, като ризото. Без Една заливка. лъжица кисело мляко няма да е лошо. Средния сорок. Да, milk me now, milk me right now. Добре.